Здравейте хора, надявам се, че понеделнишкият ден ви е бил буквално прекрасен. Надявам се, че ви хващам в много добро настроение. Реших докато се прибирам да направя едно резюме на днешния ден. Ден едно, след като ме нямаше 9 дни и бях без телефон, без интернет, без каквато и да е връзка с нормалното ежедневие. Всъщност сутринта отидох на работа и колегите супер много ми се зарадваха, или пък може би не. Никой не знае, поне привидно се зарадваха. Истината, ако трябва да тегла чертата в края на деня, е, че нещата бяха дори много по-добре от това, което ги оставих. Имаше нови неща, които колегите, както споменах във вчерашния лайв, когато ни няма, някак си колегите се разгъват в екипа и даваме свобода на всички хора около нас. Една свобода, която когато сме там, когато нещата зависят от нас, малко или много, ние ограничаваме процеса, ограничаваме нещата. И днес всъщност забелязах доста промени, които са в положителна посока, промени, които колегите от екипа са решили да вземат като решение, да подобрят в процеса неща, които ще са ни от огромна полза в бъдеще. И дори най-малката промяна, нещо, което на пръв поглед е почти незабележимо, отивам днеска и гледам по принцип всички, които работиме долу в основното сервизно помещение. Се качваме, за да си напълниме вода горе в офиса. Това е супер голямо усилие, защото на ден ходиме по между 7 и 10 пъти, може би, за вода. И днес отивам и гледам долу диспенсър с водичка. Съвсем удобно направено, хубаво. Нещо, което реално погледнато на пръв поглед е нищо, но спестява супер много усилия. Днес се възползвах на няколко пъти от него. Буквално се родих. И някой си каже, това е един диспенсър. Това ли е промяната, която си забелязал, Крис? Това е най-малката промяна, която съм забелязал всъщност. И реално погледнато доста хора, или повечето от нас по-скоро, ги е страх. Защо не караш Поршето, казва Дани. Дани всъщност нямам Порше, не знам кое Порше да карам. Когато си купя Порше, ще карам Поршето. Разсмяваме от все сърце. Благодаря ти, Дани. Повечето хора имаме огромния проблем и фрикваме много на тема да пускаме контрола, и реално погледнато се опитваме всичко да е под наш контрол. Опитваме се винаги да контролираме процесите, да контролираме хората, да не изпускаме края. Ако се взимат някакви решения, те да са винаги съобразени с нас. Ако има нещо, което реално погледнато дори може да не се включиме в него, задължително взимаме участие, задължително се опитваме да сме абсолютно навсякъде. И така, видяхте веднъж на OMV-то с едно ретро Порше. Ами, Дани, реално погледнато
имаме супер много клиенти, имаме супер готини клиенти, има доста клиенти, които всъщност ми дават техните автомобили с цел удоволствие. И аз съм една много, много добра максима, която използвам. Аз не робувам на това нещо, което е хубаво, скъпо и така нататък, да е лично мое. Ами, за това имаме доста клиенти, имам доста приятели, доста от клиентите също са ми приятели, хора, които са инвестирали в скъпи покупки, неща, които им носят удоволствие, хора, които нямат нищо, ама нищо против да споделят тези автомобили или съответно глезоти, като АТВ-та, мотори и така нататък с мен. И доста от тези играчки, така да ги кажем, се поддържат пък и при нас. Тоест, хората, освен че имат огромно доверие, че когато взема нещо, се грижа супер добре за него, ами имат и доверие, че ако стане нещо, това нещо ще бъде оправено по най-добрия начин. Така че вижте, огледайте се около вас и вместо да се опитвате да купувате най-скъпите неща, да притежавате най-скъпите неща, само за да кажете, ето това е мое, ето това Porsche примерно е мое, или пък ето това ATV е мое, или това колело, между другото, преди две седмици ми се случи да имам възможността да се повозя на един от тези маунтинг байковете, които са по 5-6 хиляди лева, и не е нужно да притежаваш този маунтинг байк, който струва 5-6 хиляди лева, за да кажеш просто това колело е мое. Супер много му се кефа и казвам навсякъде, че е мое. Не, аз реално погледнато взех го, покарах го малко, изкефих му се супер много и после го върнах. Другия път, Дани, като ме видиш на някъде, като ме засечеш, просто спри ме, кажи едно здравей, гледам това, което правиш, нека се запознаем и просто да не си седим и да си коментираме в чата. Сложете и кафе автомата до диспенсера. Добре, добра идея е. Така, поздрави имаме от банката, поздрави на всички. Да се върнем на темата контрол и това, че постоянно се опитваме малко или много да взимаме контрола, постоянно го държиме, постоянно да управляваме всичко, да не даваме свобода на хората, които са в екипа, на хората, които зависят от нас, и буквално да ги ограничаваме с нашите ограничаващи вярвания и с това какво всъщност искаме да стане, или пък имаме някакви виждания да се получат някакви неща, да се получат нашите неща точно така, както ние си ги представяме. Реално погледнато, колкото повече пускаме контрола, толкова повече нещата вървят нагоре. Защо? Защото, както казах и в снощния лайф, обикновено хората около нас са много, много по-умни и доста често имат много, много по-обективна гледна точка, отколкото ние самите. И това, че развиваме някакъв проект, някакъв бизнес, някакво начинание, не значи, че ние имаме най-добрата гледна точка, не значи, че ние имаме най-добрите умения, и противно на това, че се опитваме да налагаме постоянно това нещо, да налагаме постоянно нашата гледна точка, да налагаме постоянно нашите
фрик убеждение на тема контрол, това само може да ни спъва. Така че, общо взето, приятели, както казах, скоро предстои отпускарския сезон. Някои от вас вече са на морето, някои от вас вече си почиват. Не си говорих с един колега, който каза: еми, човек, всъщност аз заминавам за 2 седмици и трябва да затворя целия сервиз, защото аз реално погледнато не мога да остава хората, които работят в екипа. Защо? Защото те без мен няма да се справят. Няма да се справят. Помислете си. И аз го питам: добре, ти от колко време работиш с тези хора, които са ти в екипа? И колко са хората, които са в екипа? И той казва: еми, Крис, всъщност не съм се замислял, но с най-стария човек работиме от 4 години. Другите са дошли в периода, но най-младият човек е дошъл преди 2 години. И аз го питам: добре де, ти за всяка година ли затваряш сервиза и какво се случва реално погледнато? И той казва: ми да, всяка година, лятото, зимата, когато отивам на почивка, всъщност пускам екипа и аз си почивам и те си почиват през това време и ме супер готино и после се връщаме и си работкаме и така. И си е много готино. И викам: добре, някой от екипа, когато му се налага да почива, ти затваряш и сервиза. И той казва: еми, не, нали аз съм там. Да, ти си там, ама по същата логика. Реално погледнато, когато го няма един човек, трябва да се затвори сервиза. И ако имате такива ограничаващи вярвания, ако ви е страх да пуснете контрола, ако за 5, 6, 8, 9, 10 дена не можете да отсъствате от това, което правите, по-добре се замислете и спрете изобщо да правите това нещо. Защо? Защото няма смисъл от него. Тоест, това е нещо, което ако вас ви няма, утре ако се случи нещо с вас, това нещо умира. Тоест, хората в него, не знам дали осъзнавате, че реално погледнато, всеки път, когато кажете: аз ще затворя сервиза, когато съм в отпуска, аз ще затворя сервиза, когато имам някаква лична работа, някакви проблеми, някакви неща, които ме вадат лично мен от правия път, т.е. от нормалното ми ежедневие, в което хода на работа, без значение здравословни проблеми ли са, някакви друг тип проблеми ли са. Всеки път, когато кажеме: аз ще затворя сервиза, това, което правим, е всъщност да усъкътяваме хората от екипа и буквално да ги слагаме в ъгъла, там където те, ако се наложи да се оправят без нас, те всъщност не могат. Защо? Защото са свикнали постоянно ние да сме там, постоянно да има кой да питат, постоянно да има кой да оправи положението, постоянно за всяко най-малко нещо да се задава въпрос, вие да давате решение и така нататък. И реално погледнато, когато те останат сами, те всъщност дигат ръце и казват: ние не може да се справим. Защо? Реално погледнато, защото ние така сме поставили нещата, ние така сме построили целият процес. Ние сме казали на хората: ако ни няма нас, вие не трябва да се справяте. И реално погледнато, когато това звено се почувства слабо, хората започват да се разотиват в различни посоки. Защо? Защото реално погледнато няма какво да ги държи, няма какво да ги обединява и така не се получават нещата. Така че моят съвет е просто сериозно се замислете. Можете ли да оставите това, което правите, дали без значение дали е бизнес, дали е проект, дали е сервиз, дали е
млекарница, баничарница, бужиница и така нататък. Можете ли да оставите това нещо да работи без вас? Ако не можете, просто това нещо няма бъдеще. Да видим тук какво се случва. Коментарите. Ени Иванов, здравей Крис, разкажи за прословутата четворка голф. Какво ще правите по него? Ще го поуцилвате ли или ще го оправят? Не знам за какво говориш. Нямам досег до Golf 4 от супер много време. Така че не знам дори за какво говориш. Това е на тема фрик контрол. И днешния ден, всъщност, ако трябва да обобща с две думи, нещата бяха супер, супер, много по-добре, отколкото ги оставих. И днес това, което направих, не се гмурнах в работния процес. Напротив, през почти целия ден стоях облечен, цивилен и буквално се наслаждавах колко добре се случват нещата дори и без мен. Така че замислете се вие какво правите. Усмихната и прекрасна понеделник вечер, приятели, и до нови срещи!